Докторе? Да, ама... От доста време не мога да изпитам оргазъм. Пробвала съм какво ли не и не се получава. Ама какво ама? Сега ще ви покажа. Ето, виждате ли? Отново не изпитах никакъв оргазъм. Хубава работа. Щом е така, имам един колега, който е по-голям специалист. Да го извикаме. Щом има по-добър специалист от вас? Добре. Колега! Ето, докторе, пак не изпитах оргазъм. Госпожице, вие сте отчаяващ случай. На вас наистина ви трябва доктор. Как така, доктор? Вие какви сте? Ние ли? Ние с колегата слагаме гипсокартона на болницата.